на лук, прасо и чесън, здрава хубава храна от гората. Добро утро, приятели! В днешното видео ще ви покажа още ядливи треви. И имайте предвид, че това едно няма нищо. Значи, те са толкова много като видове. И цели книги има написани за това, видеа в интернет, филмчета. И това е една много малка част от тревите, които ви показваме, въобще растенията. Много от тях са лечебни билки, дано ви е полезно. Стана доста растителен канала, но така или иначе пък той не е само змийски, макар и да станаха така доста гледани тия видеа с влючугите. Той е за природата на България и на света. И да ви споделя част от моя живот, това, което правя професионално. Наслаждавайте се на това видео. Ето класическия представител на дивите треви за ядене, не тези, които са в по-урбанизираните места. Киселица, Rumex ацетоза или кисел лапът. Набирам си малко. Растението е малко, да не го затормозяваме. Късате така, че да не се получава опън към корените. Ето, само 3 листенца се вземам от него за салатката, на която ще придадат много приятен кисел вкус. Листата на горските ягоди също в млада възраст могат да са ядивни. Ето как изглеждат, свежички, светло-зелени и също като билка. Ягодата може да се прибавя към чайовете. Действа слабо, кръвно понижаващо. Още едно растение, което понижава кръвното налягане. Наситно нарязана листата на дивата ягода помагат да обогатим салатата си. Ходейки тук в гората, търсейки една чешмичка, попадам на нещо разкошно. Една от доста ядливите горски треви, които се срещат само на пролет, за много кратичко, цъфтят с тези прекрасни цветове и след това се скриват отново в земята. Това са различните видове иглики. Страхотни и ядливи растения. Имат леко кисел вкусите. Един от учителите ми, главен асистент Койчо Коев, който се пенсионира скоро, ме е научил на това растение. Игликата. Познавате и от двора, но тук е в огромни количества и ще се понабера да не тормозя дворните ми, защото тя ги паса постоянно. Ядат се и цветовете, между другото, на глухарчетата, но все пак това са бебенцата на растенията. Пък и когато напреднат във възрастта си, стават и махнати вътре и могат да се задавите. И прекрасни росни глухарчета. Още една горска трева, която я имаме в двора, има и в урбанизираните места, но не съм я показвал тази година поне. А някои ме поправяха, че лепката не е енювче. И двете са енювчета, род галиум, т.е. и двете са галиуми, може би по-правилно трябва да се каже. Но това е истинското енювче. Лепката е галиум апарине, това е галиум верум или истинското енювче с сходни лечебни и хранителни свойства. Набирам си малко и от него. Прекрасна билка, истинско енювче. Няма тия кукички, но пък стъбълцата и листата са махнати и също може да подразнят, така че трябва да се внимава и с него. Може да се яде по абсолютно същия начин, както и с лепката, както ви показах. И двата вида енювче са страхотно нещо за възпалителни процеси и като хранителна стойност богати на различни вещества. Ето е една от любимите ми диви храни. Така наречения рокамбол, за който миналата година правих видео. Така наречения лукопрас, празолук, алиум, скородо, празум.
ще си набера от него и ще си прибавяме към салатката. Може да си хапне и сега и в гората направо от него. Много приятен. И се нося и солчица. Солчица ето е къде. В найлоновата турбичка ще си сипя солчица, да си го натопя и да си хапваме. Да се умирише хубаво на лук, прасо и чесън, почти зли сили. На здраве, приятели! Здрава, хубава храна от гората. Лют, бая лют. Много хубаво находище на киселец, който нарязвам на ситничко, прибавям към салатката и с много по-мъничко оцет, хубаво домашен, ябълков, както и видеото от миналата година, както си правим домашно оцетче, което лекува, сваля температурата също и подпомага чрезната микрофлора. Домашния оцет, а киселеца богат на най-различни микроелементи и витамини. Страхотничък. Прибираме го в култовата найлонова турбичка. Ето да ви покажа как изглежда. Когато е млад, трудно може да го различите от другите треви, които са житни. С житните малко прилича. Но като се вгледате, доста наподобява на чесъна и страда от същите заболявания като него. Още е млад, но може да се използва за храна. Тези не ги берете обаче, които са с оранжевите налепи, вероятно гъбично заболяване. Иначе наподобява на чесъна по формата на листата, но аромата му е по-скоро луково-празов. И макар да не са по тематиката треви, нещо, което правя много често е като ходя из гората в тази ранна пролет, да си хапвам направо с костилките, съвсем младечки джанки, богати отново на супер полезни вещества. Може наситно да се нарежат и да се сложат в салатката. Джанчици. В салатата с диви треви. Това са витамини от гората, от планината. Изобилства на пролет на такива дарове. Вижте ги колко са красиви, като някакви скъпоценни камъчета. Още едно ядливо растение, но след термична обработка. Това е репеят, който първата година от живота си образува тези големи листа. Леко сивкави отдолу, дом за много животни. И втората година вече изкласява нагоре и пуща едни такива захващащи се с кукички семенца, как така се разпространява. Неговите корени и стебла, които са по-младите листа, искам да кажа. Да, стръковете като цяло, след термична обработка, след изваряване може да се консумират, но е свещено растение за индианците, казва, че отнемало от негативната енергия, защото корена му е много дълбоко, е така като поддържите репея в основата, било добре. Ето тия младите листенца може да се използват. Репей. Но след термична обработка. Което исках да ви покажа лятото, но намирам много хубав екземпляр и искам да ви го покажа. От него има култивирани даже сортове. Това е лободата. Тази е младичка сравнително. Но има такива с поедри месести листа. Култивират се, например, в Средиземноморието, в Гърция.
и се хапват сурови, на салатка много богати, много лечебни. Леко киселки, нямат никакъв горчив вкус. Това е растението, което се отглежда дори за храна. Лобода. Ето е лободката. Много красива. Детелината е представител на бобовите растения. Много богата на протеини и на полезни вещества. И също се използва за ядене. Различните видове детелини и люцерни. Не ги бъркайте с киселичетата. Те са различни, нямат общо с детелините. Ето детелинка, трилистна детелина за късмет. И тези прекрасни лайки. Вие всички познавате така наречената овчарска турбичка. Растение, което също може да се използва за храна. Както семенцата му, които са с тази много приятна сърцевидна форма. Ей, такива мънички. Така и листенцата. Те са мъхести и може да ви дразнат гърлото, но тя е билка, така че семенцата от овчарска турбичка, те са и по-калорични от зелениите, така че може да се използват има разни видове из България. Капсела, Пурса пасторис е обикновената. Има една трацика, тракийска, овчарска турбичка. Между овчарската турбичка и между лайката се е изгушила едно стръкче пача трева. Пачата трева също може да се реже на салатата и също е билка, която билка е много ценна за възпаления на отделителната система. На пикочопроводите, на пикочния мехур. Пача трева, полигоном. Пачата трева. Тя се развива по-масово през лятото, но ето и сега я има. Пачата трева е доста свежа, доста със седри листа. Не като това малко стръкче, което ви показах, лекичко си откъсваме. Пача трева отново за отделителната система е хубава билка и е ядливо растение. Няма някакъв особен вкус, но наистина с полезни вещества. Хранителни треви са много от житните, които естествено не съдържат някакви токсини. Знаете за култивираните от хората и пшеница, и жито, и овес, и други. Сега това, което ви показвам тук е така наречения мишия чемик. Хората му казват в нашия край осил, заради тия семенца, които между другото са изключително опасни, особено от деца при поглъщане, защото вървят еднопосочно, може да се забият в червата, да предизвикат страхотни проблеми, така че много внимателно с тях. Но при мишия чемик искам да ви покажа нещо интересно. Листата му може да се употребяват много малко за храна, защото при продължителна употреба може да има проблеми, но за кратко може. Примерно може да задоволят жаждата ви с таблат. Значи е така, като откъснете от мишия чемик едно стръкче, можете да дъвчете в сабото. Има между другото леко сладък вкус. Дъвчете го, само изсмуквате съдържанието, другото го изхвърляте. Интересно, мишия чемик усила, който даже от някой е мразен, е нещо, което може да ни спаси в някакви ситуации. Ето още един вид тревичка за ядене. Това са димчетата. Те са от род Сангвисорба. Имат тези специфични листенца и могат да се консумират както техните цветове, така и техните листа. Имат много приятен аромат на кора на диня. Затова се казват и динче. Сангвисорба. Ето ги листенците на сангвисорбата. Това е един внесен вид в България. Хората му казват бяла акация, на латински е рубиния псевдоакация. Среща се много често покрай пътищата. Едно от медоносните растения.
Ето тези богати кичури от цветове са богати и на нектар. Ето вижте тук даже едно бръмбърче златка си спинка и като се събуди ще хапва нектар. Цветовете от тях дори се прави и ракия и са абсолютно безопасни и могат да се хапват. Имат много сладък вкус. Могат да се слагат на салати. Рубиния псевдоакация. Макар и не български вид, го използваме доста.